Здравейте, ютубъри! Аз съм Орли и днес ще представя един BG сервер. IP-то ще бъде в описанието. Влизайте вътре, сервера е много як. Нали, ето тук може да сменяте деня. За Creative Mode виждате колко пари струва. Ето. Сервер е PvP, но не е хардкор. Да. Значи, ето правилата. Не спъми IP-та на други сървъри. Грифът е позволен. Не искайте айтеми от админите. Нали, тук как ще ми банат, че ви хитна, че модници ще ви вкарат в джейла. Тук имате да се енчантвате. Enchantment Table до 30 левел. Имате си наковални. Тук Free Money и Free Items. Да, това е банкомат. Тук. Да. И табелки там колко пари имаш. Ето. Заставате вътре, цъкате на бутона и той ви дава пари. Тук варфова. Тук стоят админите, т.е. екипа, но все още не са поставени. Не, бъгнал се плагина и трябва да го сменя. В смисъл да го апдейтна. Добре. Значи ето варповете. Warp Help. Ела на него. Така. Ето тук, нали, как може да си направите нали, Chest Shop. И ако искате вече да бъде като Warp Shop ви, трябва да кажете на админа и той ще го направи. Warp Info. Да, той е също. Да. Ето тук. Тук може, нали, да си рескате майче. Не съм сигурен. Така. На Warp PvP. Ето го Warp PvP-то. Влизате тук, биете се. Има малък джъмп. Тук да, мини джъмпщо, като го минете, тук горе има фоки. Мина на лево. Ти мина на лево 2 на джампа. И да, тук може да се скриете от, нали, като бият в PvP-то и вие после скачате в гръб. Да, или има капанията тук и там. Или ако сте снайпери, сте от тук. Да. Може. Warp PvP клетка. И тук няма как да се измъкнете, докато някой не умре. Да. Но не всъщност с командата. Да, имам предвид, че няма как да избягате отвън. Warp Shop. Ето го шопа. Нали не е довършен още. Той се пише.
Огромен е, но не е довършен. Да, съвсем скоро ще е готов. И сайта съвсем скоро ще е готов. Да. Ето и Architect. Тук има скинове, но както казах, плагин се трябва да го апдейтна. И така ще го видите скоро готов. Като влезете в сервера. Да. Имате си ендър често в спауна. Ето. Взимате си пари, както казах, от банката. То от друго място взимат ли си пари? От мобове нещо? Преди имаше от мобове и мисля скоро пак да го сложа, а не съм. Не знам. Значи от банката и от мобове. Така да, местната валута тук е евро. Да. Съвсем скоро ще има и SMS услуги. Но още не знам точно кога. Тук излизате, вече PvP отвънка и се биете. И колкото по-скоро влезете в сервера, толкова по-развити ще станете и ще сте по-силни от другите, нали? Да, и скоро ще има и Free Ranks. Да. Ще има рекламатор, такъв, който води хора, ютубър и тест админ за един месец. При тест админ, след един месец, след като ви изкачете тест админството, ако на мен ми хареса как сте се държали по време на тест админството, ще станете админ. Станете админ за винаги. Да. Докато не нарушите някои правила и не ви махнат ранг. То в сервера имаш ли право на тъпане? Имаш ли? Да, има. Да. Има всички основни команди, като back, тъпа, тъпа цеп, тъпа дени, още кои имаше. Това мисля, че е джейла тук. Има някакви неща от Bedrock. Най-вероятно да. Да, джейла. Ако сте непослушни, тук ще влизате. И някои хора ще идват да ви се присмиват. Да, и после главите ви остават там. Друго какво е пред това? Това прасе. Ето виждате това прасе. Много е фешън. Да, розово. Това е от новите прасета. Да, както казах, сервера е нов. Сигурно сте видяли в чата, че един човек пише защо няма много хора. Това е, защото сервера е нов. Да, неговата логика е малко по-сложна. Да. Ето тук има дърво. Не, че на спална няма. Да. Сега да е сигурно ще лесна. Админите сега са само 4. В смисъл екипът е само 4. Да, но после може да стане по-голям. Да. Сервера, нали, също няма хора, които са се развили много. Така. Да.
Както вие всъщност скоро, само аз и онера. скоро ще има Skyblock Да. и други игри не мисля да слагам, защото сървъра е обикновен survival с PvP. Не, сервер с минигейми и такова. Да, и не знам дали казах, но скоро ще има и отделен survival world, където няма да има PvP. И ако искате само да си оцелявате без да се криете от някой да такавате, отивате в него и... Да. В смисъл, ще има един мап хардкор, този където е сега спавна, и един мап сам survival. Но за сега е survival PvP, т.е. двете на едно. Да. Колкото повече хора влизате в сервера, толкова повече ларпове неща ще има. Да, евенти ще се правят по празниците и някой път в неделя. От 8 или 7 часа. Също не е уточнено. Да. Но със сигурност ще има евенти. Защото все пак да могат хората да си набавят неща. Ако може да правите ден, мини слънчево, да скелвате, костче, цялото пъти ще ви това и вече изчезва как смисъл. Тук ви пише колко пари имате. Тук да вали дъжд, да е нощ и гейм мод, креатив за 1 милион. Да. И стата на креатив. Ето, имате си дърво, искате да си построите хълм, взимате из дърво и направо може да отидете да го построите. Не е нужно да събирате. Но ако искате от някакви други айтеми, нали, може. Ето, продаваш, тук може да продава такава стойна за 0,1, ако купувате за 1 и нали, това е само че пример за шоп как да си направите. Сервера е много як. Да. Тук мисля, че имаше food. Да. И тук има спаунери, вдигате си левел и събирате храна. И след което може да си енчантвате в енчанта. В енчант рума. Ето и тук на крави. Да, сигурно ще умра. Но не се давам толкова лесно. Но ще умра. Така. Да видите и другите спаунери, нали? Тук сега в момента аз където съм е PvP. Така че ако седите там, нали, те ще ви кинат. Нямате право да искате айтеми от админите. Да, тук се спавате все. Да, прочитате там правилата. Тук сигурно има просека.
такива. Да. Може се, ето тук го спана, нали, да си направите хом. Нали, след спана вече ще може да се грифа. Да, има плагини като този, да се казва сърцата отгоре. Да. Има доста плагини. Има още кои. Има Residence и Faction. Ето като ударите, там ще на някои модове писва на повече кръв и отгоре изписва сърцата, на колко са останали. Ето. Има и плагина с порталите. Да. И съвсем скоро ще има и портали. Да. И така, забавлявайте се в сервера. Тук давате дарения, но може да се отваря честа даренията. Може или не може? Може. Да, аз така съм го направил. Но можете, примерно, ето, дарявам една вълна, в този чест, в този другата вълна. Който иска си я взима. Нещата, които на вас не ви трябват, ги мятате там. И на някой, който му трябва тези айтеми, или може да дойде да си ги взема. Да. И ето тук в кошчето също. Ето. Да. Ето това. И след това вече не ви файте на кошчето. Аз имам 72 евро. Не съм сигурен с колко, нали, като се регистрирате в сервера да ви пуска. Тази стена ще бъде пълна с сларпове. И това беше за този епизод. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се, влизайте в сервера и чао!